Здравейте, приятели! Радвам се, че сте тук с мен днес. Искате ли да знаете как да станете богати? Това е въпрос, който вълнува много хора. Аз съм Ивелин и днес ще ви разкрия тайната. Ще ви покажа как да постигнете финансова стабилност и успех. Знам, че всички мечтаем за това, нали? Мечтите са важни, но действията са тези, които ги превръщат в реалност. Не ви обещавам чудеса, но ще ви споделя 10 важни правила за парите. Тези правила са изпитани и доказани във времето. Ако ги следвате, ще постигнете финансова свобода. Това не е лесен път, но е възможен. Готови ли сте за промяна? Да започваме. Време е да вземете контрола върху финансовото си бъдеще. Ще говорим за силата на избора, как да спестявате, инвестирате и да управлявате парите си като истински професионалисти. Ще научите как да правите умни финансови решения. Най-хубавото е, че тези правила не са тайна. Те са достъпни за всеки, който иска да ги научи. Всеки може да ги приложи. Няма значение откъде започвате. Важното е да направите първата стъпка. Хайде да разкрием тайните на богатството заедно. Нека започнем това пътешествие към финансов успех. Всичко започва с избор. Вашият избор. Искате ли да живеете охолно или да се борите за всеки лев? Изберете богатството, изберете успеха, изберете себе си. Парите са инструмент, а не цел. Използвайте ги, за да сбъдвате мечти, да помагате на другите, да творите. Спестявайте, приятели. Не е нужно да сте математици, за да си направите резерв. Дори малките суми стават големи с времето. 4 глава – Законът за анализа и финансовата грамотност. Тази глава ще ви покаже как да разбирате и управлявате финансите си по-добре. Не се страхувайте, бъдете смели. Вземете контрол над финансовото си бъдеще. Следете приходите и разходите си, записвайте всяка транзакция и бъдете внимателни с разходите. Анализирайте данните, учете се от грешките си и подобрявайте финансовите си умения. И ще видите как парите ви ще се увеличат. Постоянството и знанието са ключът към успеха. 5 глава – Законът за умножението или инвестицията. Инвестирайте в себе си, в знания, в умения. Това е най-добрата инвестиция. 6 глава – Законът за няколкото източника на доходи. Не залагайте всичко на една карта. Разнообразете доходите си и ще бъдете по-стабилни. 7 глава – Законът за планирането. Плащайте първо на себе си. Планирайте финансите си като професионалисти. Направете си бюджет, определете приоритети и винаги отделяйте пари за себе си. 8 глава – Законът за пестеливостта. Живейте според възможностите си. Не се изкушавайте от кредити и ненужни разходи. 9 глава – Законът за милосърдието. Помагайте на другите. Дарявайте от сърце и ще видите как доброто се връща. 10 глава – Законът на магнетизма. Парите привличат пари. Колкото повече спестявате и инвестирате, толкова повече ще имате. Благодаря ви, че бяхте с мен. Вашата подкрепа означава много за мен и ме мотивира да продължавам напред. Ако видеото ви е харесало и сте научили нещо полезно, абонирайте се и дайте палец нагоре. Това ще ми помогне да достигна до повече хора и да споделя още полезни съвети. Така ще мога да правя още такива видеа за вас. Вашите коментари и обратна връзка също са много важни за мен. Не забравяйте, че пътят към богатството е маратон, а не спринт. Всяка малка стъпка ви приближава към целта. Бъдете търпеливи, постоянни и не се отказвайте от мечтите си. Всяко усилие се отплаща с времето. Доскоро и не забравяйте да бъдете добри и да се усмихвате по-често. Вашата усмивка може да направи деня на някого по-добър.